Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Мартина, а това е поредицата, в която ви показвам места близко до София, които може да посетите в рамките на един ден. Защото понякога имаме нужда да се откъснем от забързаното ежедневие и да имаме досег с природата, дори и само за няколко часа. Днешното ми предложение е място, което прилича на красиво, но опасно езеро, криещо дълбоки води, отвесни скали и опасност от свлачища. Става дума за рудник Кремиковци. До него се стига, като от центъра на квартал Кремиковци завиете наляво и когато стигнете до това футболно игрище, трябва да спрете колата си, да повървите 2-3 минути и пред очите ви ще се разкрие рудника. Там ни очакваше стадо с овце и 2 кончета, но ние минахме спокойно покрай тях и се отправихме към мястото, за което бяхме дошли. Рудника над квартал Кремиковци, който не е действащ от доста време, но все още стои тук и може да бъде посетен от всеки. Отдавна е загубил облика си на рудодобивна мина, а все повече прилича на езеро. Рудник Кремиковци вече 15 години е нестопанисван и това е причината да се пълни с все повече вода. Голяма част от нея е подпочвена, а останалата е от валежи, както в момента попаднахме на порой. Също така и от снега, който се топи, а най-лошото е, че това застрашава целия квартал. Освен това, малко по малко склоновете му започват да заприличват на бунище, защото, както може да видите на екраните си, има много боклуци, които са изхвърлени именно там. Местните разказват, че преди водата се изпомпвала от помпена станция и се използвала за напояване на околните ниви, а остатъка се оттичал към няколко реки. Днес обаче рудника е оставен на произвола на съдбата и година след година става все по-пълен и по-пълен. Тези рудници притежават една много интересна и магнетична красота. Ние първо посетихме преди години рудник Цар Асен, който се намира край Пазарджик, но неговите води са отровни и много опасни, за разлика от тези тук, които не са отровни, но за сметка на това са много дълбоки, така че в никакъв случай не ви препоръчвам да влизате в тях. Също така, както ви казах, има информация, че има опасност и от свлачища, така че не дейте да се разхождате по различните му нива, а го наблюдавайте от безопасна дистанция. Може да съчетаете разходката си до рудник Кремиковци с посещение на Кремиковския манастир, което е едно много хубаво място, на което ще усетите спокойствие, ще се полюбувате на много красиви гледки към София и също така може да видите много сладки животинчета. Ние вече го посетихме и има качено видео в канала ми, изгледайте го, ще ви излезне ето тук. Благодаря ви, че посетихте и това интересно и необичайно място заедно с нас. Ако видеото ви е харесало, го харесайте и се абонирайте за канала ми за още много пътешествия в красивата ни родина.